Здравейте ви се с Метро, аз съм Рос и продължаваме нататък. В момента сме в дружелюбна, май в наша станция, де. Сега ще си купя, продавам патронки и какво ли не. Вау. Сега. Имаме 34. Тук ще продаваме яко. И ще продам снайпер. Аз снайпер не съм ползвал, наистина е доста нетипично за мен. Сега ще... Така, това е максимума. Добре. И отиваме. Така, мисля, че това е достатъчно. 92. Много добре с работа. Арекан. Този хан не е ли, дето също беше от първата част? Prepare yourself for the book. Metro2035.com. Какво? Ти ли му каза? Гефи! Ха! Гефи! Така. Мерси, брате! О, чакай, нищо не съм направил. А, те... Отново в тунелите. И може би започваме нова глава. Да. Точка. The River of Fate, реката на вярата. Интересно ми е, че в Русия е така, дали в другите държави е така, ме интересува. Така, в момента деца вика, главната ни задача е да хванем черният. The Dark One на английски. Soon the leaders of Hansa, Redline and Reich will meet in Polis, hoping to reach a peaceful settlement on D6. But I know the nature of man all too well, Artyom. War is as certain as the fall of night, unless a miracle happens. Well, we won't catch the train with the Dark One moving along the tunnel. But there is another way. All right. Are you going to Polis? No. Open the interline tunnel for me. Interline? Interline is a dead end and very dangerous. Oh, защо трябва на местата, които са най-опасни? No way. That's our road to Polis. Open up. Добре, ще ни очаква едно приключение. Това ще бъде интересно. Let's go, Artyom. Аре. Go, go, go! Careful with the generators! Генераторите, защо? 20 минути... 22 минути са ни филтрите. As you see, it's not dead end. Опа! That's just what the Hansa authorities planned to discourage people from entering these passages. An unprepared man could easily lose his way here. Аха, нарочно са казват, че няма... че не може да се минава от тук, за да ги е страх хората и да не го да минават от тук. Уу, тук беше ми засичал, усещам. Most people believe metro to be just tunnels and stations, a lifeless and soulless conglomerate created by human hands alone. There's a special place in the metro. The few people who come upon it never return. Wow. I call it the River of Fate. Because it can change your destiny. Имало някое място в метрото, където хората като отива не се връщали и той го наричал River of Fate, тъй като променял твоята съдба. Искам аз 12. Дали, поне една игра, в която не вие правите абсолютно всичко сами. Dire need of such a chance, wishing desperately to earn it, then he might be carried to the place and time where that chance is granted. Hmm. Hmm. Oh,
по-опасно. Remember, we must find the Dark One. Това е разбелено. It's the only thing we are to ask of the river. The metro is a living thing with a heartbeat, a soul. Добре, защо съм с тази маска? Щупената имам предвид. О, that ass. Oh yeah. Дано да има някъде маска, защото аз си мислех, че съм я сменили. А вижте как е работа. А, не ми дава да я... Както е. Да се напомпам само фенера. Така. Ууу, перфектно. Това май не мога да отворя, а? Добре, следвам, пич. Чакай, къде избяга? It's an abandoned place. Изоставя на място, е. С грози животно. Ще го пробвам това оръжие, най-сете. 4. Не знам дали загрява. Може би загрява. Чекпоинт. Къде бягаш? Защо бягаш? А, естествено, че ще падне. Аз съм сигурен, че ще падне. О, добре. Гранатка! Само че аз съм на максимум тук. Те е запалителните. Като молотов. Ооо! Мамо! Това не беше! Явно сме... О! О! Защо не стреляш? Да, определено, знаех си, че няма да знам как се стреля с това оръжие. Нещо тук. О, 30 патрона. Е, затова трябваше да вляза в тази стая явно. Ами, така е, пичам, аз такото е наживо. И това ли е няколко чудовища? Така, долу няма се за ме. Искам да ги запаля те. Какво има? Аааа, това е отвратително, бе! Аааа, о! Това имаше ли го преди малко тук? Интриги. Is that a sign? Не, приличаме на знак поне. Ясно. Ритния! Give me a hand here, Atio. Айде! Quick tapping key, сигурно. Continue burning it, Artyom. Така, добре. Хубаво, че знам как става, бе.
Почти сме там, а? Тук ще стане нещо, сигурен съм. О! О! Какво? Darkness envelops us. We must not get lost in it. Do not rush and don't be surprised by anything. Да не се изненадвам от нищо. Аха, добре. Доста окуражаващо. Хан. It is a strange place. Определено е странно. You can pick it up. I think it's for you. Защо да е за мен? А, призраци ли бе? Айде бе. Това не ми харесва. I can't stay here for long. Така, не може да се останем дълго тук. We have to enter the water. Трябва да... Вау! Вау! We have to enter the water. Да, я разбрах. Тъпсвам, ама не чак толкова. Какво мога да променя съдбата си? Защо? Какво ще става? Оле, аз трябва да тръгна. О, не. Ето! Ето, Дарклан, искам при Дарклан. А! Честно ли бе? Кан! Мале, често ли ще отидем при черният? Уау! Супер яката игра! Това не съм ли аз? Familiar scenery? It's the tower. Да? And down there is the city of the Dark Ones. It's the moment you launch the missiles. Look, that's you. Да, знаех си, че съм аз. The river. Искам да се видя. Forgive your sins. You can change your fate. You can do it. Choose your destiny and be free. Не, кам! Вау, какво става в тази игра? This was their home. Това е... All that's left is ashes and dust. Това е техния дом на черните. Look, there he is. Кой? Това ще ни отвери предполагам в... при черният. Газ! Видях го! Ще го хвана! Хвана го! Хвана го! Чакай! Аре бе! Ай, так му го хвана, бе! Щяхме да направим трапче, бе! Добре? Ай, тук дето падна то! Ай, тук дето го застреляна! Тук... Тук трябва да е! Nobody! Аделен! Is this where you almost got him? Да? А? You must try again, Artyom. The Dark One. He's still at that freak show on the train. Моля? О, не. Look!
after him! Run! Ето го! Давай! Кан, по-бързо! Аре, не може да избяга! Охо! We've almost caught up! After him! Как? Това не може да стане! Мане, ще ме метнеш? Честно! Така сцена, само да ви кажа, нещо не правя в момента. Не, добре, как ще го хванем, не мога да разбера се в крайна сметка. Даже не мога клекна. Това беше доста интересно. Твърде късно. Опа, тук има... А, това всъщност е... Ето снайпер! Явно това е бил наше място, това. Хопин! Хата! Трябва да спаси черният. И той може да ни спаси всички. Може би. Така, пичове, надявам се да ви харесал тази част. В момента всеки къв ще отидем вече на влака на бъдещето. Играта много се запрети, адски интересна история има, наистина. Много графа играта. Препоръчвам на всеки да си изиграе. Khan called him the last angel. Wow. Така, до следващия път.